С 15 реализирани европейски проекта, града и областта изглеждат вече по-различно, по-европейски и по-близо до нашите мечти. Всъщност, това са нашите сбъднати европейски мечти. Нека да ги видим. През 2020 година шуменци и хората от региона живеят по-близо до природата, а когато правят туризъм, обикалят забележителностите на града с летящи балони вместо с автомобили. На Шуменското плато с проект са създадени нови зони за отдих, които привличат не само жителите на града, но и много туристи. Истинска атракция са разработените в рамките на проекта маршрути за планинско колоездене, офроуд, летене с балони. Пътят към комфортните места за отдих на Шуменското плато е добре осветен нощем, при това с минимален разход на електроенергия, защото осветлението е с фотоволтаични лампи. Най-после в Шумен е решен проблема с мътността на водата. На терен в квартал Дивдядово, с проект по оперативна програма Околна среда, е изградена пречиствателна станция за питейна вода. Водата от язовир Тича достига до пречиствателната станция. След това пътят на водата преминава през поредица от филтри и утаители и ефектът е видим. С проект по оперативна програма Региони в растеж през 2020 е напълно преобразен района на тежкия полк, където вместо старите казарми е построен новият спортно-развлекателен комплекс на Шумен. Обособени са спортни и детски площадки. Монтирани са уреди за стрит фитнес. Има и плувен басейн. А ето го и Природонаучният музей на Шумен. Сградата е пътническата железопътна гара. В него посетителите научават повече за редки ботанически видове и могат да видят любопитни експонати от света на зоологията и геологията. За удобство на туристите и посетителите на експозициите, пред входа на музея има голям паркинг, а в близост ресторант и търговски комплекс. Има едно единствено място в града, където през 2020 година старите български възрожденски традиции са съчетани с модерния дух на съвремието и характерните за него високи технологии. С проект по оперативна програма Региони в растеж е доставено и монтирано енергоефективно осветление в 5-те къщи на възрожденския комплекс, а също и по цялата алея, свързваща къщите на площад Оборище. Никога преди тази улица не е била толкова светла и живописна вечер. И като стана дума за атракции, картини, красота, всичко това е събрано на едно място в обновеният със средства от оперативна програма Региони в растеж 2014-2020. Летен театър, който през 2020 е възстановен и пълен с посетители. Модернизирана е сцената на театъра, закупена осветително-звучителна техника, видео и звуков интерком. Подменени са седалките, има обособен билетен център и гарантиран достъп за хора с увреждания. Театърът може да се ползва и за кинопрожекции на открито с закупеният за целта екран. С новия интериор той си остава най-удобен за провеждане на мащабни музикални концерти, като например този за Деня на Шумен, 11 май 2020 година. Сега обаче сме 2015. Имаме цели 5 години, за да направим заедно всичко, което видяхме с подкрепата на еврофондовете 2014-2020 година. Да сбъднем нашите европейски мечти.